В дома ни имаше бункер отдолу под къщата и там се криехме. Но когато съобщаваха, че ще има много сериозни бомбардировки, всички тичахме долу в канала на реката на булевар Сливница. Там има едни голями отвори, които вероятно никой не ги е забелязал. Но аз като ги видя, винаги си спомням как баща ми сваляше една голяма стълба, за да можем да слеземе долу, да преминеме отсреща с едни дъски през реката и да се скриеме в този канал. Майка на моя баща, баба ми Зора, върват към църквата, но закъснели, защото докато се придвижват, загледали се по магазини, малко напред-назад, така нататък. Дядото като един войник, като това, нали, точно на време отива и съответно те виждат пред очите им как бомбата избухва, нали, и затрупва 165 човека, ако не се лъжа, умират в този ден. След което ме повикаха в полицията и ме разпитваха за картички, които той ми беше пратил от лагера за емигранти в Виена. А къщата, в която аз живея, е еврейска, на двама братя. Единият е детски лекар, нали, педиатър, другия е зъболекар. Дървеното стълбище е стълбището за слугини. Помням, че даже отидох в полицията с Дънки Левис и с една фанелка, нали, с някакъв ключ отпред с кръст, така, и не бях облечена по комсомолски. И факта, че този отявлен, нали, известен така комунист скрива в дома си дядо ми, просто за да спаси живота му в тези размерни времена, когато буквално всеки, който е имал малко повече някаква позиция в обществото, в държавата, е буквално могъл да бъде разстрелян на улицата от случайен човек, просто за да другия да си пише точка, че враг на народа е бил убит. И тогава аз казах, че аз ще се справя с това, защото бях убедена, че аз няма да избягам никога.